Значи, дори нещо повече, когато Фицата гостуваше тук, твърдеше, че се случват интересни неща зад кулисите. Те се разказват вицове за Тодор Диколитов. Това е лично той. Не, не, за друго. Не беше за вицове. Добре, сега защо го правите? Добре, Жоре, да видиш, че съм добър приятел, ще мене темата. Ти напиши разказ, защото за книга няма чак толкова. Не ти занимава 100 нюанса сиво и дай на Ива да го прочете. 100 нюанса сиво? Да, 50 нюанса аз, 50 нюанса фицата. Това ли е? Ти си напиши твой 100 и дай да си. Кажи, че е автобиографично. Не, не, чувствам се длъжна аз да продължа, защото подхвърлих темата. И Жорето достатъчно го въртяхме на си. Ехидно, ехидно. Като веднъж модел, завинаги модел, днеска ми е така на крилати фрази. Искам да ви покажа моята любима Линда Евангелиста, която отново е тук и се завърна на Котешката пътека. Тук в модния бранш, защото се завърна в седмицата на модата в Ню Йорк, на ревю на Фенди. Тя закри ревюто, което е много отговорна задача по принцип. Но тя се появи в целия си блясък с синята тъфта на Тифани, с диамантен юбици, сребърни ръкавици. Но това, на което бих искала аз да акцентирам, е нейната първа поява след 15 години. Самочувствието, нали, силата, която имаше тази жена да се появи отново в толкова жестока среда, защото модната индустрия наистина доста жестоко може да бъде. Така че тя беше приветствана абсолютно с много аплаузи от публиката. Първи ред беше Ким Кардашан, Сара Джесика Паркър. Много емоционално. Между другото, аз го гледах, тя си го беше качила в профила, много емоционално завръщане. 15 години. В тази дреха и аз бих могъл да влеза, между другото. Изявата и предизвика много голям интерес, най-вече заради това, че тя наистина беше напълно обезобразена. Всички сме виждали тези снимки и че намери куража да се върне. Интересът към нея е огромен. Съвсем скоро тя беше, аз не помня дали ви разказвах, на корицата на Британския Вог, където получи някои критики за това, защото се беше подложила на страхотно гримиране, фотосесии. Тоест тя беше великолепна на корицата, а вътре разказваше за целият ад, през който е преминала. Но пък аз го привесвам това, тя не крие това, което е станало, за да предупреди и други жени. Той имаше и други същевременно. Тя пускаше във времето и други как изглежда, как е обезобразена. Точно така, точно така. Така че няма. А там е фантастична в един червен туалет. Направо им усеща, че е по-красива отпреди. Абсолютно. И аз това, което ме радва, е, че по принцип, както при спортистите професионалните, така и при нас, моделите, времето, в което можеш, нали, да присъстваш на сцената, е изключително кратко. Така че съм сигурна, че е липс това и сега завършенето и съм сигурна, че ще бъде доста грандиозно. Не, то Роми, така, колежките и на нейната възраст не са още на подиума и тя не го прави, за да се върне в модната индустрия, а за да покаже, че има куража след преживяното да излезе. Да, въпреки, че тя няма да се върне да става модел отново. Не, тя си е била винаги супер модела, но това, което аз оставам впечатление, че тя би искала и да се занимава и занапред с това, както е на Наоми, както е Кейт Мос, също може да се видим. Модата, модния бранш не е само да дефилираш по езика. Да, тя може да занимава с други неща. Искам да кажа, че тя няма да е манекенка. Да, дефилетата си дефилета. Може да развие своя марка козметика. И интервютата си интервюта. Затова чакам само след малко Стефания Колева, Боги Трифонова и Здрава Каменова на кафе. The feeling won't let me sleep, 'cause I'm lost in the way you move.